да отговарям за това какво те пишат в тия реклами. И продължихме да търсим. Моя приятел се намери работа на един български, не български, но кораб с български екипаж и замина за Атлантическия океан с кораба да ловят риба. А през това време аз продължавах да си търся работа. И кораба на моя приятел заседна в един пристанищен град в Намибия, тъй като собствениците на кораба имали неплатени сметки и кораба беше арестуван. Моя приятел и целият екипаж се оказаха без пари, без заплати. И кмета на града, тъй като не искал да ги остави да умрат, започнал да им купува храна, цигари, дори алкохол, просто за да не умрат от глад. Като слагал сметката, нали, на фирмата, която трябва да изплати тези дългове, които така или иначе дължи. Моят приятел написа едно писмо на съпругата си, че в Намибия се търсят лекари, че заплатите са добри, че животът там е хубав. И аз след дълго търсене реших, че ще замина за Намибия, въпреки че не познавам никого там и ще се търся работа там. И в това време сестра ми и нейния съпруг имаха една фирма, където произвеждаха блузи, имаха някакви пари, спестени. И аз попитах, могат ли да ми услужат с $3000 да си купя билет и да преживея 3 месеца. И след това да им ги върна, когато започна работа. Те казаха, добре, можем да ти дадем толкова пари. И по един божествен начин Бог ми уреди виза. Аз не знаех откъде мога да се намеря виза за тази страна, тъй като 1997 година нямаше интернет. Имаше само домашни телефони с шайба и по-късно и с копчета. Но това по никакъв начин не помагаше. Отидох във Външно министерство да попитам къде в Европа има посолство на държавата на Намибия, където да отида да си извадя виза. Те ми казаха, че не се занимават с такива неща. И изведнъж се оказа, че един мой приятел има приятел в ЮАР, който пък работи като туристически агент и се занимава с включително и визи. Обадихме се на неговия приятел, той каза ми, сега в момента не мога да я помогна, тъй като заминавам за Лондон, аз напускам ЮАР и се местя в Англия, но там ще работя същата работа и мога да намеря, да уредя виза на твой приятел. И така аз получих виза и трябваше само да си купя билет. Направих резервация и от Стара Загора отидох в Пловдив да си взема парите, които ми бяха обещали сестра ми и зет ми. Оказа се, че ги няма, били са на село. Майката на зет ми каза, че няма проблем, ще се върнат, понякога се връщат късно, да седна и да ги почакам. И аз седнах на един диван в хола, беше около 5 часа след обяд. Стана 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 3, 4 часа. И към 4:30 чух някакъв шум. Излязох на терасата да видя какво става. И видях една кола на пътна помощ, която дърпа тяхната кола, която беше катастрофирала. И беше в много лошо състояние. За щастие, те двамата не бяха пострадали, само сестра ми имаше малко от начупените стъкла, дръскотини по единия крак. Зет ми като по чудо и оцелял след тази катастрофа, тъй като през нощта са пътували и са разминали с един трактор без светлини, който зад себе си е носил някаква, не мога да кажа какво, някаква селскостопанска машина, която има някакъв, може би брана, нещо като малки мотички, които се въртят. И в момента, в който те се разминават с трактора, те се блъскат с предното стъкло в тази машина и тя започва да работи. И тия мотички почват да се движат пред лицето на двамата и така се приближават към
лицето на зет ми, той отстъпва назад, но няма да къде да отстъпва. И в момента вече, в който ще се забият в лицето му, трактора се кълва на една страна и пада в канавката и тази брана се вдига и се маха от лицето му. Естествено, колата не беше застрахована и те нямаха пари да си купят нова кола или пък да ремонтират тая. И нямаха вече пари да ми дадат. И естествено, моето отиване в Намибия трябваше да се отлага за друг път. Това е поне, което аз си помислих. Но той ми каза, Бог те е довел до тук, той ще докара в Намибия. По какъв начин ние не знаем, но ние трябва просто да се помолим. И ще заминеш за Намибия. Това, което ми хрумна тогава беше, аз по принцип бях дошъл за парите, но като няма пари, молитвата може би все пак е някаква утешителна компенсация. Но коленичих и така с цялото си уважение казах амин. И тогава те каза, добре, хайде нека да закусим вече 7 часа. Имали сме тежка нощ и седнахме да закусваме. В това време се обади нашия Войчо и сестра ми отиде в хола да говори, докато ние се хранихме в кухнята и се върна така много щастлива и каза, Войчо обещава да ти даде $100. Добре, остават 2900. И докато се хранихме, телефона пак звънна, тя пак отиде и пак се върна и каза, Войчо каза, че $200 ще ти даде. Викам, добре. И след това се обадих на един приятел, който имаше служебен телефон, с който можеше аз да се обаждам където си искам без да плащам. И го помолих да ползвам неговия телефон, да тръгна да търся пари на заем. Той дойде да вземе с колата и отидохме при един друг наш приятел, също лекар, който обаче имаше и фирма. И отидохме да го питам дали пък той не може да ми даде някакви пари на заем. И той му пита колко пари имаш и колко те трябват. И аз му казах съвсем честно, имам нужда от 3000, обаче имам в момента 200. Той така се намръщи. Какво казва, искаш да ти дам $2800? Казах, не, дай ми колкото можеш, ако можеш. И той обаче беше много ядосан и почна така да ми се кара, как може да ми искаш толкова пари. Хората като разберат сега, че имам пари, всеки идва да ми иска пари. И аз се опитвах да му кажа нещо, обаче той въобще не ми даде шанс да кажа нищо. И накрая вече като се успокои, каза, нали, сега ако става дума за 100, 200, 300, айде максимум $500, мога да ти дам, обаче повече нито стотинка. Викам, Данчо, ако можеш да ми дадеш $1, пак ще съм ти благодарен, пък ако ми дадеш 500, ще те благославям цял живот. Абе вика, до 500 мога да ти дам, не се притеснявай. И така, аз вече след 3 часа имах $700. И този другия мой приятел, който ме караше с служебната си кола, ме закара на гарата в Пловдив да се прибера в Стара Загора. И по пътя каза, искам да се отбия до къщи. И викам, да, има време до влака, няма проблем. Отби се той вкъщи и от някъде извади още $100. Вика, че тия вика са ти от мен. И аз се върнах вече с $800 в Стара Загора. И за около една седмица събрах всичките пари, като последната сума беше много интересна, тъй като ми я даде един човек, когато бях виждал само 2 пъти в живота си. Веднъж като ученик и веднъж след като бях завършил медицина, когато си купувахме телевизор, той се оказа собственик на магазина и ме позна и ми даде някаква отстъпка. И третия път, когато го видях, беше точно когато се бях върнал от Пловдив и разговарях с съпругата ми, която също не е християнка, но тя пък вярваше в Бог Кришна по това време, докато аз бях атеист.
И аз си казвах, в този момент, това трябва да е Бог. Виж една молитва и веднага парите заваляха. И в този момент виждам двама души как тичат из парка и един е този, който съм виждал два пъти, единия път като ученик и втория път, когато купувахме телевизор. И той се спря, поговорихме, аз му обясних, че заминавам за Намибия. И той вика ми, кога заминаваш? Викам, имам малко проблеми. Вика, не можеш да си намериш виза. Викам, аз имам вече виза в паспорта. Тогава защо си още тук? И казвам, не ми стигат малко пари. И колко вика не ти стигат? Викам ми $700. Ела в петък в моя офис и ще ти ги дам. И наистина след 2 дена аз отидах и той ми даде оставащите $700 и аз заминах за Намибия. И прекарах там 22 години. Върнах всички пари, още веднага като почнах работа. Но това е вече друга история, за която ще ви разкажа някой друг път. Това е моята опитност за това как аз се върнах при Бога. И първото нещо, което направих е да кажа, Господи, как да ти се отблагодаря за всички тези неща, които правиш и си направил за мен. Не мога да ти подаря нищо, което ти вече нямаш, но знам, че много ще се зарадваш, ако аз спра да пуша. Вече съм опитвал 2 пъти без тебе. Искам сега с твоя помощ да го направя. Искам това да бъде моя малък подарък за теб. Искам просто да спра да пуша. И това беше на 5 май 1997 година. И след тази молитва аз повече никога не пропуших. Цигарите ми бяха в джоба още 1 седмица, докато замина за Намибия, защото аз си нямах доверие, че наистина съм спрял да пуша. И не исках да ги изхвърлям, защото може да ми се наложи пак да ги купувам, пък бяха скъпи и пък аз нямах парите. След като 1 седмица ги бях носил и нямах нужда от тях, на последното такси, на което се качих, видях, че шофьора пуши, му ги подарих и от тогава вече съм спрял да пуша. Но това беше само началото на моя опит в здравното служение, тъй като аз бях много далече от Бога, от духа на пророчеството, от Библията. Не знаех как да се моля, не знаех какво да чета. За здравната реформа още нямах никаква идея. Започнах работа като всички останали лекари, лекувах по начина, по който лекуват всички останали лекари. И чак след около 16 години започнах да прилагам здравната реформа. Тоест, започнах аз самия да я спазвам и да използвам вече за лечението на моите пациенти. Може би сте чували тази приказка за един майстор, който вземал чираци срещу заплащане да ги обучава. И един той го попитал колко струва едно обучение на един такъв твой ученик. Искам моя син да дойде при теб да се обучава. Майсторът казва, ми струва 50 жълтици. Скъпо е, но се струва, защото той след това ще може да ги изкарва тези пари. Бащата на момчето казал, не може ли да се споразумеем за някаква по-ниска цена? Моят син вече е бил доста време чирак на един друг майстор дърводелец и сигурно на теб ще се наложи още съвсем малко така да довършиш неговото обучение. Майсторът казал, тогава цената ще бъде 100 жълтици. Как така 100? Трябва да са по-малко, защо повече? Майсторът казал защото аз първо трябва много дълго време да го отуча от
нещата, които е научил при другия майстор и чак тогава да почна да го уча на моя занаят. И така беше и с мен. Не беше трудно да науча медицината на начина на живот или Божията медицина. Много трудно ми беше да се отуча от другата медицина, т.е. от алопатичната медицина, която бях учил и практикувал в продължение на 20 и повече години. Но когато човек се смири, когато човек реши да бъде подчинен на Бога, да бъде послушен на Бога, това винаги води до добри резултати за самия него. Тоест, има голямо благословение в това човек да бъде послушен на Бога. Ако искате да отворим книгата на Изход, 15 глава, между 22 и 26 стих, това е един много познат пасаж. Ако някой го е намерил, можете да станете и да го прочетете. Изход 15:22. Хайде, аз ще го прочета. Водата в Мера. Тогава Моисей вдигна израелтяните от Червеното море и излязоха към пустинята Сур, и като вървяха 3 дни в пустинята, не намираха вода. После дойдоха в Мера, но не можеха да пият водата на Мера, защото беше горчива, затова и беше наречена Мера. Тогава народът роптаеше против Моисей: какво да пием? А той извика към Господа и Господ му показа дърво. И като го хвърли във водата, водата там се послади. Там Бог им даде наредби и закон и там ги изпита. Ако внимателно слушаш гласа на Господа своя Бог и вършиш онова, което му е угодно, и слушаш заповедите му и пазиш всичките му наредби, няма да те поразя с нито една от болестите, с които поразих египтяните, защото аз съм Господ, който те изцелявам. Тук в еврейския текст Бог се нарича Бог Рофеека, Яхве Рофеека, което буквално означава Бог изцелител, Бог лечител. И ако трябва да се направим някакви изводи от тази случка, между другото, в духа на пророчеството пише, че Моисей е познавал това място. Той е бил там с овцете на своя тъст и е знаел, че водата е горчива. Но просто е следвал това, което Бог му е казал. След като Бог е казал отива там. Знае, че е горчива, но се подчинява. Защото е трябвало да се случи точно това. Хората да опитат водата и да видят, че е горчива и да възроптаят. За да може Бог пък след това да им даде този урок. А какъв точно е този урок? Значи възниква някакъв проблем. Също както възникват проблеми в живота на всеки един от нас. И Моисей моли Бога проблема да се реши. Както ние молим Бога нашия проблем да се реши, или молим Бога да се реши проблема на някой друг човек, за когото се молим. И Бог отговаря, както отговори на израелтяните. Но Бог, освен че отговори на молитвата, той произнесе и едно правило. Той постави хората на едно изпитание. Дали те са научили уроците от миналото си? Дали имат достатъчно вяра в същия този Бог, който ги приведе през Червеното море, който им беше денем като облак и нощем като огън. Той, който застана между тях и египетската армия. И той им помага всъщност, чрез тези изпитания, да израснат в тяхното духовно
съзряване. Може би сте чували, че има 3 степени на вяра в Бога. Първата, това е интелектуалната вяра. Човек, когато го питат има ли Бог, той казва да, има. И дори тези, които казват аз съм агностик или пък аз съм атеист, те също вярват в нещо. Дори учените, които се занимават с тия въпроси, не могат да отрекат, че е много по-вероятно Бог да съществува, отколкото той да не съществува. По простата причина, че е много по-трудно да се докаже, че Бог не съществува, отколкото че съществува. Ще ви дам един пример. Представете си, че 2 души в тази стая започнат да спорят. Единият казва, в тази стая има мишка. А другия казва, не, в тази стая няма мишка. Кое е по-трудно да се докаже? Че има или че няма? Че няма. Точно така. Защото този, който иска да докаже, че има мишка, той трябва да погледне под всички столове. Ако открие, че от един стол само има мишка, значи има мишка. Но ако трябва да докаже, че няма, трябва да търси не само под столовете, трябва да търси навсякъде. И на тавана, и в мазето, и навсякъде. А докато я търси на тавана, тя може да слезе в мазето. Така че тази интелектуална вяра почти всички хора имат. Но тази вяра не е достатъчна за нас да се наречем Божии чеда, тъй като само да знаем, че Бог съществува, това не ни прави Негови деца. Следващото ниво, това е нивото на хора, които имат взаимоотношения с този Бог. Така както имат взаимоотношения с близките си. Те са приятели с този Бог. Това са хората, които не само се молят Бог да направи нещо за тях. Това са хората, които се вслушват в Бога. Които искат Бог да им каже какво да правят, къде да отидат, как да живеят живота си. Това са хората, които се интересуват от този Бог, така както се интересуват от близките си. Това са хора, които искат да зарадват този Бог с това, което вършат, с начина, по който живеят. Това са хора, които са приятели на Бога, така както Енох ходеше с Бога. Но естествено има едно още по-високо ниво на вяра. Това е вярата на Даниил, който влезе в ямата с лъвовете. Това е вярата на Седрах, Мисах и Абденаго. Това е вярата на хора, които не се колебаят да пострадат заради този Бог, в когото вярват. Когато те казват, царю, няма нужда дори да ти отговаряме на този въпрос. Нашия Бог не само, че може да ни избави, но дори да не ни избави, ние пак няма да се кланяме на образа, който си издигнал. Тоест, това са хора, които могат и искат да живеят за този Бог, да отдадат целия си живот на Него. И това са хора, които са готови не само да живеят за този Бог, но и да умрат за този Бог. И тук виждаме, че Бог казва на израелтяните, ако внимателно слушаш гласа на Господа, своя Бог, и вършиш онова, което му е угодно, и слушаш заповедите му, и пазиш всичките му наредби. Тоест той изисква послушание. И в замяна на това послушание той обещава благословения и здраве. И в края на това, което им казва, той им напомня за това, кой е той. Аз съм Господ, който те
изцелява. Много пъти жените от рецепцията в нашия център идват и ми питат, тук в нашата веб страница или по Фейсбук хората питат, в вашия център лекуват ли се хора с ракови заболявания, лекуват ли се хора с псориазис, лекуват ли се хора с астма, лекуват ли се хора с епилепсия, лекуват ли се хора с шизофрения. И аз им казвам винаги едно и също. Ние в нашия център не лекуваме никакви заболявания. Ако някой се е излекувал го е Бог. Не съм го излекувал аз, или пък процедурите, които правим, или пък билките, които им даваме, или храната. Лекува единствено Бог. В нашия център ние просто вярваме, че човек е създаден чудесно по образа и подобие на своя Създател. И че тялото на човека може, когато се постави в правилните условия, да се самовъзстанови от почти всяко заболяване. Разбира се, не винаги и не напълно. Ако на някой вече кръка му е ампутиран, след като е гангренясал от диабет, не може да очакваме, че кръка му пак ще порасне отново. Но можем да очакваме, че прогреса на болестта ще спре и доколкото това е възможно, човека ще може да се живее един пълноценен живот и няма да умре по-рано, отколкото би умрял, ако останеше с болестта си. Много заболявания в медицинските книги са описани като такива, за които не се знае точно каква е причината. Пише, че причините са комплексни, че не са добре изяснени. Но всъщност това далеч не е така. Действително всички заболявания имат причина и ако и ние сме запознати с принципите на здравословния начин на живот и ние така добре ги поразпитаме тези хора, а пък в тази цел има направени въпросници и много лесно можем да открием коя е причината. Тъй като според духа на пророчеството, когато някой е болен, причината трябва да се установи. А причината за хроничните заболявания винаги е в начина на живота. Тоест ние трябва да установим кой принцип от здравословния начин на живот е нарушен и ето там ние намираме и причината. Предполагам, че вече знаете каква е дефиницията на Бога за болест. Не е тази дефиниция, която е написана в страницата на Световната здравна организация. Но Бог казва така: болестта е опит на организма да се освободи от вредното влияние на нарушаването на природните закони. И когато някой е болен, причината трябва да се установи, вредните навици да се поправят и условията да се предоставят, така че организма сам да се възстанови. Ето с това се занимаваме ние в нашия център и с това се занимават и всички здравни мисионери, които прилагат Божията медицина. Бог е създал Вселената с някакъв ред. И Той е създал закони на природата, на физиката, на химията, на биологията, на обществото. Той е създал моралните закони. И знаем много добре, че когато се наруши някакъв природен закон, нещо се случва. Ако ние се опитаме да нарушим закона на гравитацията и скочим от 5-ти етаж, какво ще ни се случи? Нещо неприятно, нали така? Ако нарушим законите на държавата, може да попаднем в затвора и да получим някакво наказание.
Ако нарушим моралния закон на Бога, какво ще ни се случи? Вечна смърт, нали така? Ако нарушим някои от законите на здравето, резултатите ще бъдат лоши за нашето здраве. Не знам с колко време разполагам. Ще ви разкажа една случка. Не знам дали сте чували в Съединените щати. Хенри Форд е създателя на фирмата Форд за автомобили. И той за пръв път прилага използването на конвейерни ленти и намалява цените на автомобилите, така че средните американци да могат да си ги купуват. И той произвежда един автомобил, който се наричал Ford T, който става най-продаваният автомобил в света. И един човек успял да си купи такъв автомобил. Бил много горд и тръгнал на път от един град към друг да се срещне с приятелката си, която му била и годеница, но по пътя станала някаква авария. Той носил някакви инструменти и се опитал да поправи повредата, обаче не успял. И започнал да маха на автостоп, някой да го качи, да го закара до някъде. Надявал се да спре някоя кола, после започнал да се надява да спре дори някоя магарешка каруца, само и само да отиде да се срещне с приятелката си. Обаче колите или не спирали, или пък не отивали там, където той отивал, или пък били пълни. И спрял един огромен луксозен автомобил. И от него излязъл един много добре облечен мъж с шапка, с бели ръкавици. И казва, мога ли да ви помогна с нещо? Той казва, сър, ще ви дам каквото поискате, само закарайте до еди кой си град. Много е важно за мен да отида там. Богатият човек казва, и съжалявам, няма да мога да ви закарам там, тъй като отивам друг ден, но може би мога да ви помогна да си поправите автомобила. Той казва, не, аз вече опитах, няма да стане. Човек казва, добре, ако ми разрешите, все пак, може ли да опитам? Аз мисля, че мога да ви реша проблема. Той казва, вие сте толкова добре облечен сега да се цапате с машинни масла и с такива неща. Човек казва, това е моят проблем. Взел някакво гаечно ключе, затегнал някаква гайка, казва, хайде сега да опитаме да запалим мотора. И за голямо очудване човека запалил, колата тръгнала и той заподскачал от радост. Казва, сър, как вие може да знаете каква е повредата в моя автомобил? Само с едно завъртане на ключето и ми поправихте колата. Какъв сте вие? Откъде се взехте? Кой ви изпрати? Той казал, ето ви моята визитна картичка, казвам се Хенри Форд. Аз познавам този автомобил, защото аз участвах в неговото създаване. И се поклонил и се замина. Когато нашия организъм се повреди, най-добре е да отидем при онзи, който участва в неговото създаване. Този, който го е направил по своя образ и подобие. В недрата на земята, чудесно и божествено. Надявам се, че тази вечер се убедихме, че се струва човек да бъде послушен на това, което Бог е казал, написал, защото то е добре за нас. Защото то
се отплаща в пъти за усилията, които ние полагаме. Аз съм бил свидетел много пъти на неща в моя живот, и живота на мои близки, и живота на мои пациенти. Хора, които нямат някакви отношения с Бога. Просто идват и казват: докторе, всичко пробвах. Не знам вече какво да правя. Аз им казвам: добре. Аз не мога да ти излекувам, но познавам един, който може. Спомнете си, когато Навуходоносор пита Даниил: ти ли си този, който може да ми каже съня и неговото тълкование? Той не каза: аз съм. Той каза: има Бог на небето, който знае всичко и който може да ти даде отговор на твоя въпрос. И когато кажа на хората: хайде да се помолим тогава Бог да те излекува, и от теб се иска само да изпълняваш това, което ти е казано. И да видим тогава в този организъм ще настъпят ли тия промени, които ти искаш да се случат. Ти просто прави това, което трябва да правиш, и остави Бог да върши неговата работа. Не знам дали има тук някой, който да не си спомня случая с Лазар. Исус отиде при гроба на Лазар и каза: отместете камъка. Защо? Исус може да възкреси Лазар, а пък не може да отмести камъка. Може да го отмести. А защо не го отмести? Според вас защо? Може би за да види дали ще повярват войниците. Може. Дали проявяват вяра и послушание? Може и заради това да е. Аз също мисля, че Исус показваше, че когато ние работим заедно с Бога, това за нас е привилегия. И че в тази работа има Божия част, има човешка част. Бог може всичко да свърши сами без нас. И мисионската работа, и всичко останало. Той може да изпрати ангели вместо нас да разпространяват тройната ангелска вест. И той го прави. Но само тогава, когато ние тръгнем първи. Той показа на тези, които бяха се събрали там, че те, всеки един от тях, има някаква работа в спасението. И ако ние не си свършим нашата работа, неговата работа се обезсмисля. Защото когато Бог казва: не мислете за това какво ще ядете и какво ще обличате. Мислете за небесното царство. Всичко това ще ви се добави. Но ние не можем да добавяме към нищото. Исус каза: отместете камъка, за да видят хората, че те имат работа да вършат на тая земя. И не трябва човек да върши Божията работа, нито пък да очакваме ние той да върши нашата работа. Много пъти ние се занимаваме с неща, които не са наша работа, а се опитваме да вършим работата на Святия Дух. А много пъти ние вместо да вършим нашата работа, очакваме Бог да я свърши. И това е много важно да знаем
откъде свършва нашата работа и откъде започва работата на Бога. Нашата работа се свежда до послушанието. Ако нашия брат греши, храни се неправилно или нарушава някакъв друг от принципите на здравето, нашата задача е да го информираме, да му покажем с нашия начин на живот кое е най-доброто. От там нататък ние трябва да му оставим правото на избор, дали той да има това послушание или пък да си избере този начин на живот, който до сега е живял. Понякога ние сме прекалено настойчиви, когато нашите деца, съпрузи, родители, братя, сестри живеят по някакъв начин, който ние смятаме, че не е угоден на Бога. И вместо да изпишем вежди, ние избождаме очи. Аз също много пъти съм правил тази грешка. И се опитвам да не я правя. Едно от най-трудните неща, които научих и все още се уча да правя, е да не давам непоискани съвети. Понякога ми се къса сърцето, когато виждам как се храни някой, какво си купуват хората, как живеят. Но се опитвам и се моля Бог да ми помогне да си държа езика зад зъбите, защото има време, когато трябва да дадем съвет, има време, когато трябва да се замълчим. А най-красноречивия начин, по който можем да убедим някого, това е нашия собствен пример. И освен това, ние не трябва да забравяме, че ние говорим не само с думите си. Нашите сърца също говорят. Не знам дали сте чували тази история за една свекърва, която била в лошо отношение с Нахаси, но често си ходили на гости. И тия срещи винаги завършвали зле. И един ден, когато младото семейство щяло да гостува на свекървата, свекървата решила, че този път няма да каже нито една дума. Решила просто да си мълчи. Младите хора дошли, седнали на масата, нахранили се, заминали си, тя удържала на решението си, не казала абсолютно нищо през цялото време. И те си тръгнали. И още когато се прибрали вкъщи, сина е вдигнал телефона и се обадил. Мамо, как може да се държиш толкова лошо с нас? Тя казва, как ще съм се държала лошо? Аз не съм казала нито една дума. Тя казва, да, обаче ти толкова лошо се държа, че беше по-лошо, отколкото когато говориш. Защото сърцето й е говорило чрез начина, по който тя се е държала. Така че понякога не е нужно ние да говорим. Достатъчно е хората да видят нашето състрадание, нашето желание да бъдем полезни. Това, че мислим доброто на някого, това, че искаме да помогнем, това е достатъчно. И това е, което някога, когато Бог избере момента, ще накара тези хора, те да ни потърсят. И тогава ние ще бъдем готови да им помогнем и с здравното послание, и с Евангелието, и с тройната ангелска вест. Надявам се, че имаме една благословена, щастлива, радостна и много отморяваща събота. Знам, че много от вас са доста изморени и се надявам да имаме една много благословена нощ и че утре сутринта, когато се видим отново, всички ще бъдем odpoчинали, свежи, здрави, радостни и щастливи. Защото ще бъдем в присъствието на нашия Създател и Спасител. Желая на всички благословена събота и нека Бог да бъде с нас. Амин.